И здравейте на всички, аз съм Калата и дошли в едно ново видео. В това видео ще видите как аз, Стелилов, Марти Геймър, който само слушаше, и Калата с тиретата говорехме с Динеслав, който, как знаете, ни копираше видеа. Ще видите дали драмата се изнеси, дали имаше някакви драми между нас, дали спорихме, дали викахме, дали се псувахме дори. Просто ви съветвам да останете до края на това видео. Ако са ви интересни такива видеа, може да харесате видеото, да се обмените за камбанк, за канала ми с камбанката за част 2, защото може и да има още едно такова видео. Ще видим с него. Но може този път да не е драма. И направо нека започваме. Добре, така, Денислава, ако искаш може... Денислава, извиня, ако искаш може да се анмютнеш така. Тук сме събрали с Калата, Марти, Джанката, може би ще даде малко по-късно и Стелита. Да започна с това, че ние няма да назидаваме, няма да смисъл сега да те псуваме или нещо и че спокойно така. Искам да те питам само, знаеш ли защо сме се събрали тук с тези ютубъри? Ало? Да, знаеш ли защо сме се събрали тук с тези ютубъри? За какво? Ти знаеш ли, предполагаш ли защо сме тядали в група? Казвай. Така, значи, исках да поговорим с теб относно твоят YouTube канал, в който ти си прекачил видеа на Калата, на Джанката и на Стелите. И в смисъл, сега много се надявам и Джанката да дойде, защото и той има какво да каже. Но за сега нека започнем Кала. Ако искаш, можеш да почнеш ти да кажеш какво ти имаш да кажеш на Денислав. На Денислав, да извиняй много. Така, започваме ето от тук. Първо искам, Дениславе, теб да те питам, каква идея ти дойде на главата, че я вземеш да копираш видеа? Каква за бога идея ти дойде, за да можеш да копираш видеята ни? Като първо, че дори не си сложил, дори си променил voice changer, което е сложил си voice changer, извинявам се. То си voice changer на гласа ни да не си личи, че е нашо. Видеото и накрая дай сложил направено от Денислав. Аре, кажи ми каква ти е идея? Но някакъв проблем ли имаш? Имаме проблем. То смисъл това, където ти принципно го правиш, това според мен е просто дори не мога да кажа точната дума, просто. Добре, значи, чай малко са да кажа, да, ако искаш Кала, кажи, няма проблем. Кажи, давай. Не, аз казах какво че да кажа, така. Да, исках да те питам нещо, Денислав, защото ти конкретно си копирал само едно мое видео в TikTok, защото знаеш, че не мога да те страйкна в TikTok, както и ден не съм и се опитвал, в смисъл, то TikTok, нали, няма много надежда, само исках да те питам. Калата, не знам дали си разбрал, но Калата просто най-нормално те пита, без да те псува, без нищо, каква ти е идеята и защо реши, че това да копираш нашите видеа и да ги качваш в YouTube ще бъде окей. Ехо, тук ли си? Какво? Ами питах те, може да ми отговориш на въпроса, който те пита? Казвай. Добре, ще те питам още един път, защото явно не си ме чул. Защо реши да прекачваш нашите видеа и да ги правиш все едно ти си ги направил в YouTube? За абонати ли го правиш, за внимание ли го правиш, защото не можеш да си направиш видеята, защо го правиш? За пари, за последователи, за лайкове и това е. Добре, значи ти реши, че ще бъде окей, просто да ни прекачваш, че някой се чува двойно. Ти просто реши, че ще бъде окей да ни прекачваш така просто видеята и мислиш, че първо ние няма да направим нещо по въпроса и второ мислиш, че ние няма да разберем, защото повярвам и ние имаме фенове и много на всички, които тук виждаш, повярвам и нашите фенове са ни уведомили за това, което правиш. Ало? Ехо? Да, Кала, казвай. Значи, първото, което ти, Дениславе каза, че иска това го правиш за последователи и за да изкараш пари. Първо, ти си много далече от това да изкараш пари, защото първо трябва да имаш 1000 абоната и други неща. И поради теб, и ти като започна да копираш първите видеа, които не бяха мои, защото аз тогава мисля, че не бях почнал с фактите. Почна на Марти, мисля, че на Джанката и на Стели като цяло. Или Стели малко по-късно, май на Стели също малко по-късно. Добре, ти започна първо през тях, видя, че не стават и реши пак да продължиш, като даже почваше все повече така да дразниш, във всякъде беше създаден от Денислав, като не събираха никакви лайкове, пък ми говоря, че събира лайкове и последователи еди какво там. Най-малкото, Дениславе, слушай сега ти кажа нещо, за да имаш монетизация в YouTube и да правиш пари, първо само да кажа нещо. От шортове в България пари се правят, да кажем, на 10 000 гледания 50 стотинки. Така е в България просто. Очертват на се вадят никакви пари. И за да изкарваш пари въобще от YouTube, трябва да имаш 3000 часа дълги гледаемост. В смисъл, да, хубаво, ти си прекачил видеото на Стели, ама ти освен, че трябва да ни крадеш нашите шортове, явно трябва да ни крадеш и дългите видеа.
тъй като от шортове ти няма как да направиш тези 3000 часа гледане, които ти трябва, за да вземеш монетизация и както ти каза, да правиш пари. Да, за пари. Не, че не ги качвам само в YouTube. Да бе, знаем, че ги качваш и в TikTok. Знаем, че ги качваш в TikTok. Имам си други приложения. От тези приложения ги качвам там и от тези приложения изкарвам пари. И какви са благодаря, че ми казваш. Брат, добре, какви са тези приложения, защото ми стана интересно са? Ще си направя видео в моя канал и ще обясня някой ден. Не, братле, виж, ти просто, ние знаеш и колко труд влагаме в тези... Благодаря, че ми... Добре, извинете. Не, стой са. Съжалявам. Стой са. Моля те, Налешка, и виж, не те псуваме, не те назидаваме, не правим нищо така. Аз просто искам всички да те питам още няколко неща. Иска и Марти да те пита. Ако искаш, мога да ги изтрия. Не бе, мога да си ги изтрия, като искаш. Не, в смисъл, виж, ти хубаво ще ги изтриеш, ама ти пак предполагам, виж са, стой са. Нека Стели, ако има нещо да казва, да каже, после аз ще се доизкажа. Какво точно имам да кажа? Какво да кажа, обаче, то ти може да правиш и гледания от други смисъл видеа. На мен беше копирано едно дълго видео, не че имам нещо против тебе, просто е хубаво да правиш твои видеа. То не беше изцяло копирано, ами имаше и твои добавки, затова няма как да бъдеш страйкнат. Не мисля, да, ти няма да бъдеш страйкнат, просто ти казвам, че е тъпо това, което правиш. Но да, като цяло... Добре, разбирам. Не бе, виж сега, просто беше ми интересно защо го правиш като ти. От това пари няма как да изкараш, защото от шортовете пари не се... Нека да ти обясня. Слушам. В YouTube не мога да изкарам пари и затова ги качвам в други приложения. Ти си ги качил и в YouTube. От тези видеа какво? Ти си ги качил повечето видеа и в YouTube. Да, и в TikTok имам, в Instagram имам, в Туринци имам и други приложения имам. Не, братле, просто ми беше интересно. Няма те обиждам, както ако си ми гледал видеото за тебе, знаеш, аз не казах една лоша дума за тебе. Просто ми е... не знам дали си го гледал, аз даже те бях споменал в последното, но просто много ми е интересно. Кала, сега ще кажеш, само да се изкажа. Просто много ми е интересно, ти не имаш 20 000 в TikTok. Не можеш ли просто ти да направиш, в смисъл, виж, както Марти бях, даже аз съм го включил в моето видео, нали, ние сме, окей, даваме ти, ако искаш ни вземи направо текста, направо, ако искаш, мога да ни вземеш самото, да ни вземеш това, което се говори във видеото, да ни вземеш картинките, но толкова не можеш просто с твоя глас, защото, в смисъл, не си някакво 8 годишно, че да ти се смеят, като правиш видеа, не можеш ли просто да го направиш това нещо с твоя глас и просто ти виждам, да, хубаво, стараеш се, добавяш субтитри, не можеш просто да го направиш авторско видео. В смисъл, ти да си го направиш с твое видео, а не просто да вземеш нашето, да го voice change и да сложиш субтитри. Като на моето видео, което си прекачил в TikTok, ти просто си сложил една снимка на робота на Пени Лени и това е. Ти нищо друго не си променил. Значи ми казваш, че трябва да ги изтрия. Не само аз ти казвам да ги изтриеш. Моите фенове, феновете на Калата, Сирета, феновете на Марти, феновете на Стели, феновете на Джанката, Стели, Марти, Калата, нали, освен нашите фенове и ние самите, да, казваме ти. В смисъл, ако не искаш да ти изтрием YouTube, защото ние още не сме пускали страйкове, защото искахме да говорим с тебе, защото не искаме директно да ти трием канал, защото може да се окажеш свестен. Просто ние искахме да те помолим или да ги изтриеш, или просто да спреш да снимаш нашите видеа. Добре, съжалявам. Добре, Кала, сега ти кажи какво имаш да кажеш. Значи сега преди малко аз сетих за едно нещо друго, дето ми беше писал. Значи под коментар на едно... сега ще ти обясна, ако си забравя. Под коментар на едно видео, на твоето видео, където си го копирал, мисля, че беше моят видео, аз ти бях писал, че си жалък и нещо друго ти бях писал, не помня аз. И ти ми отговори по един много странен и нелогичен и невъзпитан другото, което е начин. А това защо? Какво ми се извиняваш ти да беше мислил по-рано, сега ми се извиняваш. Добре, не, виж се, брат, това, което с Калата се първо да ти каже, е, че ти, нали, сега няма защо се извиняваш, просто трябва да си поправиш грешката. Нали, хубаво е, че се извиняваш, нали, оценяваме, че се извиняваш, просто ти казвам, че не е окей, защото виж са, ние хубаво сега не те страйкнахме, ако не изтриеш видеята, сещам, че те страйкаме. Ти казвам, че просто има едно наумче в YouTube, когато дори аз ти казвам, примерно аз в моето видео, където съм сложил на другите ютубъри откази, където ти си крал, YouTube ми написа, че това видео има
копирайт и че евентуално могат да ме страйкнат, ако Калата, Марти, Стели и Джанката не ми дадат одобрение. И ако нали, те ми пратят репорт, те буквално ми страйкват видеото. Аз не съм им откраднал видеото, аз само сложих малки откази. Просто ти казваме да знаеш, че ако искаш да имаш YouTube канал, който не е изтрит, не е окей просто да се крадат чужди видеа, защото YouTube, да, може да има много лош алгоритъм, който да не работи като хората, само че примерно аз и Калата имаме копирайт матч тула и може много лесно, ако искаме, защото за са не сме ти правили гадно, да ти мачнем. Аз не мога, защото ти не си качва в YouTube, но Калата мога много лесно да ти мачне съдържанието, което си копирал и директно 3 страйка, 3 изтрити видеа и директно каналът ти те трие и трябва да си правиш много смисъл, само да знаеш, че Калата това го има. Марти мисля, че също го има, за Стели не съм сигурен. Показва, че не чух. Че имаш едно, че можеш да го копира и страйкнеш накратко. Мога обаче, то принципно видеото не се заслужава да го копира и страйкна, тъй като ако го отвориш и го погледнеш, чай сега, като го погледнеш, то реално, сега ще ти кажа колко гледания има. Има 142 гледания и един лайк, който може би е от някой наистина фен. Много тежко фен. Не, то аз, нали, ние за това не сме го страйкнали, дори не сме се пробвали да го страйкнем, защото то просто няма смисъл. Просто искахме да говорим, Денислав, извинявам много, искахме просто да говорим с тебе, за да се разберем, да чуем, имаш и нещо да ни казваш, нещо да кажеш на... което не знам, нещо, което искаш ние да кажем на нашите фенове или нещо, за да може тази тъпа драма, не нужно просто да се приключи, това е. Имаш ли нещо, което искаш да кажеш на нашите фенове, нещо, което да кажеш на нас, за да просто да мога да приключим тази тъпа драма. И съгласен ли си просто да си изтриеш копираните видеа от TikTok и от YouTube, да не ни копираш повече и няма да имаш никакви проблеми с нас. Даже ако искаш, може и да не ти се обаждаме повече, няма проблем. Чакай, ти сега снимаш видео ли? Какво? Видео ли снимаш в момента? Да, смисъл просто, нали, няма да включвам всички неща, просто да, снимам видео, за да мога да кажеш на хората, ние затова те питаме просто някакви въпроси, нали, хората чукат, че им се извиняваш, просто имаш и нещо, което искаш да кажеш на хората, на нас и би ли бил окей да си изтриеш крадените видеа от TikTok, от YouTube. Ако не ги изтря, какво ще стане? Ако не ги изтриеш, ще изядеш още повече хейт. Моите хора съм им казал да те репортват, така че можеш да очакваш до... Да, видях. Можеш да кажеш може да очакваш може би до един месец, защото ние, ако сега не ги изтриеш, сме решени да те страйкнем и повярвай ми, не сме само ние, има и още други ютубъри, които са с нас, просто няма да им казвам имената. И да знаеш, че до един месец можеш да очакваш да ти изпише нотификация, че каналът ти е бил изтрит. Това ще стане. Добре, но и аз имам хора. Явно да ти пиша. Лут, ти имаш хора, ама ти не мога да ни направиш нищо. В смисъл, ти не мога да ни страйкнеш, защото... Не, виж ти какво ти има, хубаво имаш хора. Всеки има хора. Не, виж брат, хубаво имаш хора, какво ще направиш? Не мога да ни страйкнеш, не мога да ни изтриеш каналите, само ти ще загубиш. Аз не казвам, че трябва да ви трия каналите. А какво ще направиш с тези хора, защото ние нали знаеш, че ще изтрием канала, ако доброжелателно, на смисъл, ако искаш си запазиш там колкото съба имаш в момента, там 400 не са, не знам колко, просто трябва да си изтриеш видеята. Просто ето, пред хората те питам най-мило и любезно. Ще си изтриеш ли крадените видеа или трябва ние да се занимаваме да те страйкваме? И втори въпрос, твоите... Става, със сигурен си, че ще си изтриеш видеята. Да. Обещаваш, че ще изтриеш всичките крадени видеа. Да. Които си крал от нас. И от YouTube, и от TikTok. Само, да. Само? Слушам. Значи казваш... Да, кажи. Значи ми казваш, че в Instagram и другите ми платформи, които и там качвам видеа. Значи оттам няма да ги трия, така ли? Оттам, ако искаш, си ги оставай нашите крайни видеа, просто държим от YouTube и от TikTok да се изтрият. Нали, ако ти намерим някаква друга платформа, ако някой фен ни я прати, нали, но да кажем, че само в YouTube и в TikTok има копирайт. И тъй, че в другите платформи, да, не е нужно, момчета, кажете дали сте съгласни само от YouTube и от TikTok да си изтрие видеята. Да, бе, окей. То само от YouTube, но не TikTok, аз не го следя и да. Можете да ме блокирате. Какъв е смисъл? Да ме блокирате. Трябва да има и смисъл. То виж, ние като те блокираме, ти видеята няма да ги изтриеш, разбираш ли? Да.
Принципно аз, ако те блокирам те, то принципно ние само двамата седно ти не мога да ми пишеш на мен, няма ми прави съобщение. Да. Точно да ме блокирате. Тогава защо те блокирам? Да не ми виждат какво качвам. Ама ние искаме да знаем, че не крадеш нашите видеа. Виж, просто 30 видеята, това е. Не, ви просто не ме разбрахте. Добре, аз ще ги изтрия. Но ви след това ме блокирайте. Добре, да, ма ние чат пак ще гледаме канала да не си качил пак нещо ново, което е наше. Добре, благодаря. Благодаря, че искаш да ми гледаш видеята, които качвам. Може да питам нещо. Питай. Какво стана с giveaway на Brawl Pass Plus? Еми, дадал. Защото много хора бяха казали, че си скамер, че си блокирал хора в Не съм Дискорд и скамер. някакви тръгнаха такива слухове, че човека не си е получил паса. Не. Аз пък имам, Пешо си го получи. ще си го получи. Пешо си получи Brawl Pass. А Пеш сигурно е Не. някой твой човек да познае. Не е мой човек, просто даже не го и познавам. Защото аз имам едни доказателства, че съм почти сигурен, че не си го дал. Може ли да пратиш снимки в групата и да накараме Денислав да ни ги обясни? Добре, момент. Окей, чакам. Ако още ти занимава с... Така не разбирам. И така Слушам. не разбирам защо аз не мога да подарявам Brawl Pass-ове. Да правя Не, ми giveaway. просто- Наши хора, в смисъл наши фенове, не ваши хора, поне на Калата и на мене ми бяха писали, като правих видеото за ресърч. Много хора ми бяха казали, че този giveaway е бил скам и ти затова не си отварял Дискорда и такива неща. Сега Калата ще прати снимките, ще ги покажа на екрана на видеото и съответно ти, нали, ще се опиташ да се защитиш. Дали тези снимки са истински, кой ги е писал. Като цяло, виж, ние искаме да ти дадем възможност да се защитиш и да говорим с тебе нормално, така че сега Калата чакаме да прати снимките и като ги прати, ти съответно ще можеш да ги видиш и да кажеш какво мислиш. В тая група. Да бе, в тази група ще прати Калата сега снимките. Добре, Кала, чакаме те. Доколкото разбрах, си бил приятел на Джанката, нали? Приятел на чанката. Не знам, той те има в Дискорд. Не, аз доколкото знам си бил в Дискорда на Джанката и Джанката, защото си правил мизериите е банал. Какви мизерии съм правил? Не знам ли, гавил си се, тролил си нещо от сорта и Джанката се е научила да те банна. Добре. Ще питаме и Джанката, ще видим. В смисъл, може да не е това, обаче ще видим Джанката какво ще каже. Той в момента питайте. свободен ли? Не е свободен. Като се освободи, може да го питаш и да запишеш видео. Тези снимки кога ще ги изпратите? Сега чакаме. Ние просто, ако искате, ще питаме само Джанката и ще видим Джанката какво ще каже. Добре. Да, може. Кала, тези снимки кога ги пращаш, бе, брат? Ето, пращам ги. Добре, да не задържаме момчето. Че в момент не откривам групата. Моля да ти ги пратя на теб. На мен. Не мога да открия групата. На мен. Да. Добре, аз ще ги пратя в Не, групата. просто да. Добре, аз ще ги препратя в групата, няма проблем. Пак съжаляваме, Денислава, че трябва да чакаш, просто Калата не можеше да прати снимките. Сега ще ги видиш и ти. Прати. Така, една секунда, само сега препращам снимката. Една секунда, така, сейвам и пращам в нашата група снимката. Ето, аплодвам я, ето я снимката, така, ето, пращам я. Така че ето я снимката и в момента вие чат я виждате. Какъв чат, бе? Вие в момента виждате снимката на екраните си, да знаете. Така, Денислава, извиняй. Така, ето ти вече вие снимката. На снимката хората може да се прочетат, но обясни тази снимка. Къде ти си писал с Драколайти и... да, просто можеш да дадеш някакво обяснение за тази снимка. Дам обяснение, че той е Драго или там каквото е, както там се казвам, и ти е изпратил целия разговор. Ало, чуваш ли ме? Да бе, слушам те. Да бе, говори, няма проблем. Той не ти е просто не ти е изпратил целите съобщения. Добре, може евентуално Калата после във видеото хората да видят, да Не, прати... принципно, добре. Ако И ти само да можеш... кажа, че Той само да кажа нещо. Ти сигурно можеш или ти сигурно си ги изтрил и нещо се е случило там, не може да ги не. пратиш и да ги... Из- Може. Какво?
Можеш ли да пратиш снимките в групата? Аз напуснах от клана. Да, разбрах. Добре, тогава какво е било писано по-надолу? Еми, Целият ви Значи- разговор. целият разговор написах, че го давам на един Пешо, Броупаса. Те започнаха да ме обиждат, защо Така. трябва аз на него да му давам. Не се спираха да моля да ги дам Броупаса гивоя на тях. Добре, А, добре, чувате разбира ли се. ме? Обаче, Дара, имам и един друг въпрос към тебе. Добре, Добре. защото явно ти си дал Brawl Pass с закъснение, щом са ти писали така. Не. Аз казах човека кой ще е. Ама те се ядосаха, че няма да давам на тях. А къде е писало това, че аз не разбрах? В моя клан, стария ми клан. Клан в Brawl Stars. Не в Brawl Stars, в Discord. Искаш да Аз не кажеш знам. група или сървър? Искаш да кажеш Discord сървър или група, нали? Discord сервер. А има ли видео как гифваш Brawl Pass плюса на този победителя? Нямам никакво видео. Защото, примерно, аз сега за това раздаването, което направих по случай 5000, което хората вече са гледали, ще кача отделно видео, в което ще покажа как всичките победители ще си получат пасовете. Плюс това аз качих как изтеглих паса. Да, падна се стели, което звучи съмнително, но аз не съм го изрязвал директно, отворих таба и напълно без абсолютно никаква обработка си изтеглих всичките победители за всичко и ще има отделно видео, в което всеки един от победителите ще си получи всичко, което си е спечелил. Добре, другия път, как ще раздавам Brawl Pass, ще направя видео. Смисъл- Кога ще раздаваш пак? Кога ще раздаваш пак? Мисля или другия месец, или този месец. Не, защото- Този месец. Още не съм сигурен кога да го дам. Виж сега, примерно, Втория. казвам ти, че е най-коректно, както аз правя, снимаш видео без да го обработваш, как теглиш паса, как се пада някой и че не си сменил победителя и просто после в същото видео му го гифташ и никой няма да има право, ако го направиш това нещо, да ти каже, че си скамер, само да знаеш от мене. Добре. Ама аз го дадах. Ако искате Ема. да го попитате. Да, искаме. Да го попитате. Да, искаме. Питайте го. Добре, питайте го. Добре. Ехо, Пешо. Ама той не е в разговора. Знаем. Ясно ми е. Какво? Ясно ми е това. Какво ти е ясно? Че не е в разговора. Иначе, Да, защо не е би го разговора. казал? Аз го казах на шега, защото той реално не е в разговора, как да го питам иначе. Добре, бе, няма значение. Просто Намерете сте. му YouTube акаунта, TikTok акаунта му, напишете му на лично съобщение и той ще ви отговори сигурно. Добре, Динеславе, аз те питам за край на този разговор и после няма да те мъчим повече. Последно, ще изтриеш ли крадените видеа в YouTube и в TikTok? Добре, Добре, чакаме. И нали повече няма да качваш крадени неща от нас? няма повече. И последно, имаш и нещо, което искаш да кажеш на хората, които гледат това видео? Не знам какво да кажа. Например, че се извиняваш за постъпките, извиняваш се на нашата аудитория, че си не крал Да. съдържание. Пак се извинявам за това, което стана. Ало? Аз не разбрах каква беше причината за да го направиш. Ще ти дам видеото на калата. Той сигурно ти си го казал по-рано. Да бе, той каза по-рано. Добре, мерси много за участието на всички. Добре, изясихме си, мисля, че с тебе. Ако не изтриш видеята, за по-напред ще му мислим, но за сега, айде, лека вечер от мене и от другите и можеш после да гледаш видеото за Денислава, ако искаш. Айде. Какво? Какво? Ако искаш, после можеш да гледаш видеото. Кой канал? В моя, когато го кача, ще те спомена в описанието, ще ти излезе. Добре. Ама няма да пишете никакви обиди, нали? Към мене. Някой гадни нещо. Аз в моето видео, което направих за тебе, казах, аз няма да те обиждам, само искам да ти кажа, че това, което правиш е тъпо. И аз не съм от тези канали, които като стане драма обиждат. В смисъл, съжалявам, Кала, но няма както, нали, тебе да го обиждам в видеото, а просто нали, ще сложа разговора и допълнително ще кажа, драмата е приключена и там още някакви неща. Това няма да те обиждам спокойно. Добре, имам още едно да казвам. Казвай. Искате да карат хора
Да, ма обиждат. Така, Няма да карате някакви Сега, хора да конкретно- добре, конкретно за моята аудитория аз казах, моля ви хора, не ходете да го обиждате, а просто репортнете видеята. Калата може да е казал нещо друго, Марти, Стели и Джанката може да каза нещо друго. Само сме правили видеа. Аз казах принципно на хората, аз не съм казал да те обиждат, аз казах просто да ти пишат всички хора, че ще те е такова, че ще репортнеме, страхнеме и такива неща. А това, че те са почнали, Да. това не е мой проблем. Да, точно. И аз, това, че моите хора са те обиждали, аз даже им казах, хора, нямат нужда да го обиждате. Добре, видеята, които казват, че за мене, можете да ги стриете. Които говорите за мене. Стой сега, значи аз моето видео няма нужда да го изтрия, тъй като ме преспамиха и Ради, преспамиха и Калата, преспамиха и Стели, преспамиха и Джанката, преспамиха и Марти да направим видео и аз реших просто да направя видео, което много кратко, точно и ясно в рамките на 6 минути, защото другото са просто интервюта. В рамките на 6 минути за всички хора обяснява. И даже аз бях казал просто, че това видео го правя с цел да знаят хората да се пазят, да си пазят видеята, да си слагат водни знаци и това е не с цел, нали, да те обиждаме или нещо такова. А за видеото на Калата, да, съгласен съм, той няколко пъти те обиди, за което Калата може, нали, ако иска да ти се извини. Всъщност да, аз ще се извиня. Аз казах смисъл във видеото, че няма да те хейте, но просто накрая се изнервих и затова се извинявам. И затова се случи да употребя тези думи. Добре. Добре, това е. Мисля, че приключихме и изяснихме каквото има. Добре. И ако искате някой ден да играем, може някой път да играем. А сега хора, искам да ви кажа, Денислав се надявам да си е взел урок. Колкото и да не вярвате, ходете и се абонирайте за канала му. И защото така ще му дадете стимул да продължава да прави негови видеа. Мерси много, Дениславе. Мерси много, Кала. Мерси много, Стели и Марти и Джанката, който, нали, е замесен. И добре, айде, чао от мен. И хора, това беше от това видео. Надявам се, че ви е харесало. Ако е така, разбира се, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала ми с камбанката. Както знаете, аз бях Кала, това беше Стели, Марти и Калата с тиретата и Денислав. И ще се видим в следващото видео. Чао, чао!